Живеете в Хамбург, интересувате се, обаче продължавате да се интересувате от българската култура. Въобще защо започнахте този проект, защо създадохте този сайт? Този сайт е много важен да остана свързана с България и най-вече да се даде шанс, да се даде една отворена сцена на всички автори и творци от България, които са уникални. Това са поети, това са писатели, това са фотографи, художници, които виртуално и реално ни гостуват. И даже ни предстои една реална среща с тези творци. Идеята е да се популяризира изкуството, българското и космополитното българско изкуство, а онова, което е отправено към една такава международна сцена, което има международно измерение. Твърдите, че това е един отворен проект, всеки би могъл да се включи в него, но все пак как успявате да поддържате такова ниво на авторите, които публикуват при вас? Интересното е, че авторите сами ни намират. Всъщност това ниво зависи точно от публиката, която просто се припознава в този стил и в тези естетики и най-вече в онази концепция, която е залегнала в основата на проекта. Именно толерантност и уважение към индивидуалния стил, към индивидуалните естетики. Точно това уважение към различните поети, към различните им естетики. Т.е. да няма тези разделения, които може би и със сигурност съществуват в България между различни естетики, групировки, разбирания. При нас те съжителстват и то толерантно, и то хармонично, което за мен е много важно като главен редактор. Всъщност имената, които прочетох и които са доста известни не само, разбира се, в България, са един комплимент за това, че може би сте научкали някаква точна форма, някакъв точен формат или идея, за да публикуват те при вас. Аз поне така тълкувам нещата. Да, това е така. А може би те са привлечени от уникалния момент на нашия проект, а именно, че нещата се случват в момента, ad hoc, на момента. Тоест, публикацията на един текст, какъвто и да било той, може да предизвика коментари, да предизвика дискусии, които се осъществяват реално. Тоест, винаги съществува този диалог между автор и читател и онова, което е уникалното в този проект е именно умението и предизвикателството читател и автор да разменят своите роли. Или тук отново се връщаме към Homo Ludens, играещия човек, човекът, който може да бъде и читател, и автор. Тоест, за мен и за нашия екип, и за целия сайт е много важно да го има този момент, в който един читател, един естет, един ценител на изкуството, на доброто изкуство, на добрата литература, в следващия момент да се превърне в автор, да дръзне да публикува, да се осмели да публикува свои текстове. В смисъл, ние предоставяме сцената, ние предоставяме формата, ние предоставяме възможността всеки да изяви своята позиция, своята концепция, своята гледна точка. И именно точно в тази полифония, точно в това многогласие и толерантност се ражда истината. И смятам, че това е много ценен момент. Точно размяната на ролите и преди всичко това, което мен ме привлече в концепцията и в осъществяването, в реализацията на проекта, защото той е вече един случен проект, един случващ се проект, именно тази толерантност. Много важна за България и за целия свят по принцип. Говорите за нов тип журналистика, гражданска. Това ли имате предвид? Отвореност? Отвореност, точно така. Множественост на гледните точки, уважение и толерантност. При нас има действително хуманитарно изкушени хора. Действително публиката ни се състои преди всичко от хора филолози, поети, писатели, творчески натури, художници, фотографи. Сред тях са така известни имена от културния елит на България, като професор Милена Кирова, Бойко Ламповски, Павел Диманов, Елин Рахнев, Георги Господинов, Керана Ангелова, Божана Апостолова, Филип Трифонов. Имаме имена и дори от Варна, забелязах няколко такива. Аз за това бих използвала възможността, ако ми позволите, разбира се, да благодаря на Ангел Ангелов, Димитър Калев, които ме подкрепят. Това са едни невероятни творци, както една млада художничка, също така с страхотни фотографии, Десислава Славова. Да благодаря на варненските читатели и творци. Те са талантливи, интересни и винаги са добре дошли и се надявам така това сътрудничество да продължи и в бъдеще. Евелина Ламбарева, която също е от Варна, поетеса. Живее в Швейцария. Живее в Швейцария. Тя също е автор на нашия сайт и скоро ще се появи в Другата България, предаването по телевизията.
Да. Този сайт е на български. Имате ли амбиции или може би вече имате страници на немски, чрез които да популяризирате българските творци? Да, именно. Вече имаме 2 проекта, които вървят. Те са така сравнително свежи, но пък амбициозни и естествено оптимистични. Public Republic.de и Reiselands Bulgarien.de. Те са насочени точно към популяризацията, интеграцията на българското изкуство в един международен план. И преди всичко сред немскоязичния свят, защото те се излъчват на немски. Съответно търсим и автори, които биха писали на немски и така голяма част от интервютата ще превеждаме и ще бъдат излъчени на немски език. Срещите, примерно интервюто ми с Мария Статулова, актрисата Мария Статулова, която беше на гости в Хамбург, също излезе на немски език. И така просто амбицията е този сайт да намери и своите немски читатели, да се популяризира и сред немскоязичната публика, защото България все още е една тера инкогнита за немскоязичния свят. Но ние просто бихме искали да покажем, че имаме творци, които са интересни, оригинални и талантливи, разбира се. Доколкото аз разбирам, вие помагате на български творци да се изявяват в Германия, така ли? Точно така и с удоволствие го правя. В момента работим и над един нов проект, който се казва Public Republic Art Studio. Той се състои от няколко различни модула и е насочен именно с интеграцията на България в Европа, с идеята и амбицията за преводи на български автори на немски език и обратното. Арт-срещи, срещи на изкуството, които да са реални, каквато среща на нас ни предстои сега на 15 август. И съответно издаване на един такъв литературен алманах, двуезичен, на български и немски език, където ще бъдат представени нашите автори на двата езика. Един амбициозен проект, за който, слава Богу, намерихме много съмишленици и така аз използвам възможността да им благодаря. Това, което ще се случи на 15 август, споменахте тази дата, ще приключи един фотоконкурс, който сте обявили на сайта. Той се нарича Модерни времена. Кажете повече за него. Кой може да участва в този конкурс? Всъщност този конкурс отговаря до голяма степен на нашата нагласа и на нашата концепция, а именно, че всеки човек е творец. Всеки човек носи в себе си творчески заряд, той просто трябва да го открие и да го изяви. И този конкурс е просто една част от нашата обща концепция, че всъщност всеки може да участва, нямаме ограничения, абсолютно никакви за възраст. Любители и фотографи, които са професионалисти, са добре дошли. Това е само една част от програмата. На 15 август всъщност ще се състои една прекрасна среща, среща на изкуството, на хората от изкуството. Това ще бъде вече в България, в София. Ще бъде в България, в София, в Дома на киното от 19 часа. Ще има изложба на художници, ще има изложба на фотографи. Ще бъде една мултимедийна вечер с презентация, с избрана от нашия сайт, с мултимедиен проектор. Ще прожектираме най-важните, най-интересните неща от нашия сайт. Съответно ще бъдат поканени и вече са поканени и дори потвърдиха участие много от нашите автори, редактори. Те ще присъстват с собствени творби. Ще има хореография, ще има музика, ще има модерация от страна на актьори на сатиричния театър. Изобщо едно такова случване, което е много истинско, много реално, полифонично, живо, такъв какъвто е и нашия сайт. Всъщност отворен към аудиторията и като тематика, и като творчески дух, и като вдъхновение. Казвате, че географските граници не са от значение. Често ли си идвате в България? Ами, за съжаление, не толкова често. Може би за 8 години 3 пъти сме си били в България, но ние просто никога не сме приключвали връзките си с България. Те продължават благодарение на този проект, който е изключително важен за мен в творческата ми и в житейската ми биография. Той е като едно мое дете. Така би го нарекла. Тъй като се познаваме едва от 10 на минути, аз ще ви дам един повод за виртуално запознанство, като плагиатства вашата анкета, която сте публикували в сайта. Ще ви задам няколко въпроса от тази анкета, въпросите, които вие задавате на хората, с които искате да се запознаете. Как бихте определили себе си с 3 думи? Отворена, толерантна, динамична. Вашето любимо изречение? Това е едно изречение, което наскоро открих, и то е на Божана Апостолова, една невероятна поетеса, писател и издател, Жанет 45, собственик на издателска къща Жанет 45. Това е: успехът е, когато доставяш щастие на хората.